Ако гледате това видео, най-вероятно сте се убедили, че бързите диети или пък дадените упражнения за мускули на корема няма да изчистят подкожните мазнини или дори да има някакъв ефект, той ще е за доста кратко време. А в дългосрочен план това, което трябва да изградим за поддържане на такава форма, се нарича навици. И днес ще разгледаме кои са 5 най-важни навика, за да поддържаме една добра форма. Започваме с първия. Това е ходенето пеша. Не ти трябва някаква специална екипировка, подготовка или дори да отидеш някъде. Може и в стаята да го направиш. Ако имаш излишни килограми за сваляне, то е най-достъпният начин да увеличиш калорийния си енергоразход. Нещо, към което трябва да се целиме, това са около 10 000 крачки на ден. А за да не е прекалено скучно, ще ви дам няколко идеи как може да го направите малко по-интересно. Сутрин след ставане разходете се 15 на минути с слушалки, като слушате любимата си аудиокнига или подкаст. Другия вариант е, който аз най-често препоръчвам, е да ставаме след храна и да се разхождаме на 10-15 минути. Така кръвната захар няма да има голям пик и ще се чувстваме доста по-енергични, вместо да ни се доспива след храна. Третия вариант е просто да си вземете една пътечка у вас и вместо да гледате любимия си сериал или предаване от дивана, може да го направите от пътечката. А щом говорим за сваляне на излишни килограми, това е инструмента, който най-много ще ви бъде полезен. Втория навик е да се придържате към едни и същи храни. Следващия път, когато излезете обедна почивка, вместо да се чудите къде и какво да ходите да ядете, може да се придържате към едно и също меню, което е богато на хранителни вещества и сте сигурни, че набавяте определените си калории и хранителни вещества. Така ще елиминирате изкушението от това да се чудите какво да хапнете и ще намалите желанието за вредна храна. Третия навик, това е да разделите калориите си така, че да имате малко по-голям аванс в по-късните часове на деня. Това ще рече, че е добре примерно 25% на закуска, 25% на обяд и 50% да си оставите за вечеря. Тъй като през деня сте заети и работите или учите и не се сещате много за храна. Но когато се приберете, искате да разпуснете и често правите грешката да си вземете десертче или да си сипете чаша вино. Така дори и да се грешите с това нещо, пак ще си останете в калориен дефицит, тъй като сте приели малко по-малко калории през деня и това компенсира за вашата вечеря. Четвъртото нещо, това е да намалите твърде достъпните храни. Това ще рече като опаковани храни, круасанчета, солетки, грезини, дори по някой път и бананите могат да се окажат твърде достъпна храна, тъй като се намират на една ръка разстояние, бързи са, лесни са, вкусни са, така че ви препоръчвам да махнете шкафа със сладкото, ако искате да постигнете една добра форма. И тези храни може да ги замените с храни, които са с по-високо съдържание на протеин. Да кажем, супи също е добър вариант, тъй като те са доста обемни и подсказват на мозъка, че когато стомаха е пълен, не усещат глад. А протеиновите храни знаем, че доста добре засищат. И препоръчвам, когато ви се случи да преядете, стремете се да преяждате с протеин. Той доста трудно може да бъде превърнат в въглехидрат и да ви се натрупа като мазнина по тялото, като на 1 кг телесно тегло е добре да приемаме 2 грама протеин на дневна база. Така ще сме сигурни, че сме хитнали протеина и няма да се складира като излишна мазнина. Петото нещо, което силно препоръчвам да направи всеки, това е да спре алкохола. А когато говорим за калориен дефицит, то е най-големия враг на диетата. Тъй като да предположиме, че на дневен прием имаме около 2000 калории и искаме да сваляме 3500 калории на седмица. Ако пием всеки ден по една чаша вино или някакъв твърд алкохол, на чаша това се равнява около 150 калории. Това ще рече, че с около 1/3 ние ще си забавим процеса за сваляне на мазнини. А заслужава ли си, като цяла седмица сме се ограничавали или гладували като кучета, да си прецакаме калории на дефицит с някаква чаша вино? Ако комбинираме всички тези навици, днес след дълго ще усетите много голяма промяна в себе си.
Сега, ако се случи, че излезнете една вечер с приятели през седмицата, няма лошо, пинете, хапнете. Стига 90% през времето да сте се придържали към плана си. Човешки същества сме, няма нищо лошо. Не трябва да се чувстваме гузни или да изпитваме вина, когато прекалим с хапването и пиването, но стига да е една вечер в седмицата. Така че наслаждавайте се на живота, придържайте се към плана си. Надявам се видеото да ви е било полезно и не само да сте го изгледали до край, ами да приложите и казаното в него. Ако искате да ви помогна и да извървим пътя заедно в процеса на изчистване на подкожните мазнини, може да ме намерите в социалните мрежи.